Много се радвам, че успя да дойдеш. Извинявай, че закъснях малко, но знаеш колко няма проблем, прощавам ти. Само успях. ако ми обещаеш да ми кажеш дали ще се кандидатираш за премиер. Първо на тебе ще кажа. Добре. Ана, здравей. Много ми е приятно да те види, защото е много хубав твоята идея за този благотворителен бал. Много благодаря. Благодаря за присъствието. И аз благодаря. Господин кмете, здравей. Добре да кажем. Мисля, че на такова хубаво място и с такава хубава кауза си заслужава да дойдем. Заслужава се. Аз ще ви оставя да си поприказвате. Как сте? Добре. Как върви предаването, политиката? И политиката и предаването вървят успоредно. Няма как да се случи другояче. Обвързани Нещо сме. за благотворителност няма ли да направиш? Замислила съм и се надявам, че този път политиците ще помогнат и не само около Коледа. Нали? Разбира се. Разчитам. Ще помагаме.